На щанда на Porsche съм в Мюнхен и това зад мен е Porsche 911 Turbo S, най-мощното шосейно 911 правено до момента. 711 коня и 800 Нм, които остават непроменени, а тези параметри са постигнати благодарение на T-Hybrid системата от GTS, като към нея е добавен и един допълнителен електрически турбокомпресор, така че стават два и този автомобил ускорява от 0 до 100 за 2,5 секунди с 0,2 секунди по-бързо, отколкото предшественика си. А за най-големите фенове ще кажа, че автомобилът е с около 14 секунди по-бърз на Nordschleife. За мое огромно удоволствие, късмет и щастие, след около един месец ще имам възможността да карам тази кола на Аскари. До тогава за феновете да си приготвят чековите книжки, защото стартовата цена на тази кола в България е 540 000 лева. Честито на печелившите!